Burası Kakamilka'nın bahçesi. Картофи, домати, пекер и гледаме още една, тук отгоре в още една къща картина. Patates ekmişler, domates ve biber. И ето ги прасетата там. Şimdi de domuzlara bakalım. Bir bakayım. Bunlar da bizim domuzlarımız. Şu anda 150 kilo civarındalar. Sütlüğe kadar, ulaşıncaya kadar bakılacak. Ondan sonra da salam olacak. Çok güzel bir bahçe yapmışlar. Orman arkası. Bate Antone! Бати Антоне! Бати Антоне! По колко се продават къщите тук на село? Горе-долу, така с един декар на това. Горе-долу. Горе-долу. Просто една горе-долу една цена. Колко декара място има? Няма. Къщичката каква е? Отсреща къде видя? Най-много 10 000. А с повече от това. Големи ли? Аз сега искам и в селото, което може да купя, да имам приятели, разбираш ли, като вас. Като заминавам да си ставя ключовете. Ама 5 години без са така. Пък отзад, ако искаш, ще ти покажа, ще ти отключа да видиш там пък и рози, и снимки, и ако искаш да ги заснимеш. Да, искам да ги видя.